класата ни, клас Мирно. Здравейте, дами и господа, добре дошли в класната стая на живот. Вие сте с категория живот. Повишете своя успех и останете в час. Здравейте, приятели, четвъртък е време за нещата от живота. Днес избрахме да говорим за онези тръни, които някои от нас отглеждат като стайни цветя. Става дума, ако не сте се досетили, за тревогите, за безпокойствата, за притесненията. Аз съм Рати. Има начин да се справим с излишните нерви. И сега ще обсъдим най-добрата стратегия. Ще спечелите, ако останете с нас. Аз съм Божидар. Да започнем с един екзотичен проект. Може би сте чували за него. Идеята бързо завладя въображението на футуристите. 8-етажна купол на биосфера от стъкло и стомана, в която няколко учени ще водят самостоятелен живот. Външните стихии на пустинята Сонора няма да достигат до тях. Нека слънцето да изпепелява камъните, нека ветровете да си фучат, нека пясъците да се местят. Обитателите на футуристичната сграда няма да се оплашат от нищо. И така, с надеждата да разработят прототип за космическа колония, доброволците се заселват в сферичната постройка на стойност 200 милиона долара, която се простира на цели 3 акра земна площ. Започват да засаждат семена и да обработват зърнени култури за прехрана, а отвън стотици хиляди учени и обикновени зрители ги наблюдават с месеца от воодушевление и завист. На кого не му се искало да си намери някъде подобно местенце за отдих? Биосфера за прохлада и свежест. Не от някоя аризонска пустиня, а по-скоро от суровите ветрове и парещото слънце в нашия живот. Банката ви иска всеки месец да погасявате ипотеката. В аптеката плащате сметка, която обърква бюджета ви. Студентската сесия се задава току за тъгъла. Да, всеки си има притеснения. Знаете, дори първокласниците решават трудни понякога задачи, трябва да пишат ченгели и така нататък, та всеки със своите проблеми, искам да кажа. А и ако се огледаме наоколо, причините за безпокойство, колкото си щете. Слънцето ви жули с канцерогенна ярост, климатиците бълват въздух наситен с вредна за дробовете плесен, картофеният чипс е определено вреден, зеленчуците имат твърде много токсини, самолетните компании ви посрещат на място, наречено с фаталистичната дума терминал. Ако се огледате около себе си, ще си намерите предостатъчно поводи за сериозни притеснения. Някой от нас даже са защитавали дипломна работа в университет притеснение. Вечер си лягаме с мътното смущение, че сутринта може да не се събудим. А когато се събуждаме, сме сериозно обезпокоени от това, че не сме спали добре. Тревожим се дали някой, че няма да направи откритие, че и от салатата се дебелее. Веднъж майката на една тинеджерка разказа с панически глас. Дъщеря ми не споделя нищо с мен. От тревоги косата ми е побеляла. А друга майка отговори. Моята дъщеря пък си споделя всичко с мен. От тревоги косата ми е побеляла. Не би ли било хубаво да се освободите от това константно чувство на безпокойство? Не си ли мечтаете за някой подслон, който да ви изолира от жестоките стихии на живота? Всъщност, нашият творец ни предоставя тъкмо това – автентична възможност за лишен от тревоги живот. Не е живот с по-малко тревоги, а такъв без абсолютно никакви тревоги. Бог е създал убежище за нашето сърце, биосфера за душата. В посланието до Филипяните апостол Павел казва: «Божият мир ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус». Заинтригувахте ли се? Нека да прочетем и остатъка на този текст. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо, с молитва и молба, изказвайте молбите си на Бога с благодарение. И Божият мир, който превъзхожда всеки разум, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. Християните в град Филипи са се нуждаели от биосфера за душата. Атаките се редуват от всички посоки. Проповедници служат от себични мотиви. Припирливи църковни членове застрашават единството на християнската общност. Неупълномощени от Бога учители проповядват Евангелие без кръст. Някои от вярващите едва успяват да вържат двата края. Гонение отвън, проблеми отвътре. Всъщност,
твърде много стършелови гнезда, за да започне човек сериозно да се тревожи. Затова филипяните се притесняват. Затова и ние днес губим съня си. Затова и към едните, и към другите Бог отправя съвет, който звучи странно. Не дейте да се безпокоите за нищо. Но какво именно означава това? Ще видим само след малко. Не смените честотите, останете на вълните на радио Гласът на надеждата. Това явно не са само приказки. Защото аз като слушах Бог те обича, си казах, добре бе, ако Бог ме обича, какво той е направил за мене? До сега на мене само лоши неща ми се случват. И тогава възрастният ангел му казал, запомни, не всичко, което виждаш, е което е. Детето сидя една събота, на другия ден мъжът му казва, харесва ли ти у нас? И той казва, да, и се разплака. Искаш ли, казва, да останеш у нас? И той казва, да, и пак се разплака. Аз си казах, добре бе, аз търся доказателство от Бога за това, че той ме обича, а пък той направил нещо, за да ме докаже, че ме обича още 2000 години преди аз да се родя. Скъпи приятели, станете наши приятели във Фейсбук. Ще ни откриете като Адвентно радио България, изписано на кирилица. Скъпи приятели, здравейте отново, това е категория Живот по Радио Гласът на надеждата. Вие сте с Божидари Ради и с амбициозната задача да ви помогнем да изхвърлите излишните тревоги от живота си. Не дейте да се безпокоите за нищо, казва Исус, и точно тук ние прекъснахме своите мисли. А вие може би си казвате, да бе, така ще стане то. Само кажи хоп и всички тревоги ще изчезнат в дън земя. Кажи още едно хоп и без засилка ще прескоча луната. Тези неща не ги разправяйте на мен. Но Исус ги отправя тъкмо към теб. Съществуват две думички, които описват неговото становище по отношение на безпокойството. Безмислие и безверие. Много интересна връзка. Да видим за какво става дума. В Матей 6 глава 27 стих Исус сам задава въпрос на своите слушатели. Кой от вас може с безпокойство да прибави един лакът на ръста си? В друг библейски превод същият въпрос звучи така. Способни ли са всичките ви тревоги да добавят и един миг към живота ви? Естествено, че не. Безсмислено е да се притеснявате. Това не променя нищичко. Кога беше последния път, когато разрешихте даден проблем, нервно тревожейки се за него? Представете си някой да казва, закъсах много със сметките. Затова взех решение да преодолея финансовите си проблеми с помощта на интензивно безпокойство. И знаете ли какво стана? Получи се. Няколко безсънни седмици, 20 дни с повръщане от нерви и кършене на пръсти. Покрещях малко на децата и жената, понагълтах се с разни хапчета срещу стрес и познайте какво се случи.
Глава 32. Скъпи приятели, категория Живот продължава с Божидар и Ради. Днес говорим за безпокойството. Животът всъщност е станал такъв, че ни сервира по 100 пъти на ден различни тревоги. Изнервящо е, че всъщност те не помагат на дадена ситуация, която трябва да разрешим. Напротив, ограбват ни. Как обаче да заповядаме на притесненията да ни оставят на мира? Павел ни предлага отговор, който има две страни. Той говори за Божията роля и за нашата роля. Нашата роля включва молитви и благодарност. Ето, напомням този стих, който така се превърна в лайтмотив на тази тема. Недейте да изпитвате безпокойство за нищо. Вместо това се молете за всичко, разказвайте на Бога от какво се нуждаете и му благодарете за онова, което е свършил. Това е познатия текст от Филипяни 4 глава 6 стих в един по-модерен превод. Искате да не се тревожите толкова, тогава се молете повече. Вместо да гледате напред с боязън, гледайте нагоре с вяра. Едва ли тази заповед е изненада за някого? По отношение на молитвата, писанието не изпитва никакви смущения. Исус учи хората, че е необходимо да се молят с постоянство и никога да не престават, според Лука 18 глава 1 стих. Апостол Павел заръчва на вярващите: посвещавайте се на молитва с изострено внимание и благодарно сърце. Един от вариантите преводи на посланието на Колосените, 4 глава 2 стих. А Яков обявява: сред вас има ли страдащи хора? Тъкмо те би трябвало да устояват в молитви за това, според неговото послание, посланието на Яков, 5 глава 13 стих. Вместо да се притеснявате за нещо, молете се за всичко. За всичко. И за зацапаните пелени, и за закъснелите пенсии, и за сгрешената виза, и за струшената ваза, и за прогресивните фиксации, и за прогнозната инфлация. За всичко. Във всяко едно нещо, ни казва писанието, нека молитвите ви да достигат Бога. Макс Лукадо разказва: когато живеехме в Рио-де-Жанейро, често извеждах дъщерите ни на разходка с автобус. За съвсем ниска цена можехме да се возим из целия град. На нас може да ни звучи скучно, но за едно-две годишно дете подобен ден крие космическо въодушевление. Момичетата не правиха нищо по време на пътуването. Аз купувах билетите, носих храницата и подбирах маршрута. Единственото ми изискване към тях беше: стойте близо до мен. Защо? Защото знаех какви типове можеш да срещнеш в автобус. Да не даваше Бог по някакъв начин да се изгубим с моите дъщери. Така и нашият небесен баща отправи същото искане към нас. Стойте близо до мен, говорете с мен, молете ми се, вдишвайте мен и издишвайте тревогите си. Колкото повече гледаме нагоре, толкова повече се стопяват нашите притеснения. Бог знае какво може да ни се случи при пътуването. И намерението му е да ни върне вкъщи живи и здрави. Затова се молете за всяко нещо. И не забравяйте другата добавка на апостол Павел – благодарността. Разказвайте на Бога от какво се нуждаете и му благодарете за онова, което е свършил. Правете същото, което е направил Давид, когато се е изправил пред снажния Голиат. Той не си е покрил главата с турба, нито си е заровил в земята, нито пък е побягнал оплашен от силата на този изполин. Вместо това се е вгледал в Божията сила. Когато Саул изразява несъгласие да допусне такова младо момче в подобна война, Давид отговаря с аргументи за Божиите победи. Ето един автентичен текст от първа книга на Царете, 17 глава. А Давид каза на Саул: слугата ти пасеше овцете на баща си, и когато дойдеше лъв или мечка и отнесеше агне от стадото, аз тръгвах след него и го убивах и изтръгвах агнето от устата му. А когато се вдигаше срещу мен, го хващах за брадата, удрях го и го убивах. Слугата ти е убивал и лъв, и мечка, и този необрязан филистимец ще бъде като един от тях, понеже хвърли позор върху войските на живия Бог. И Давид каза: Господ, който ме избави от лапата на лъв и от лапата на мечка, той ще ме избави от ръката на този филистимец. И Саул каза на Давид: иди и Господ да е с теб. Скъпи приятели, в нашия живот не се изправяме срещу
великани, но все пак всеки има по някой гигант, който го смущава. Гигант в кавички. Тогава какво да правим? Припомнете си лъва и мечката. Не поглеждайте напред със смущение. Погледнете назад с възхищение, защото доказателството за Божията сила е във вашето минало. А това, че забравяме, ни води до страхове. Добрата памет обаче произвежда силно сърце. Ето как става на практика. Да кажем, че на пътя ви се появи някой провокатор на страхове. Лекарката решава, че се нуждаете от операция. Напипва е някаква бучка под кожата ви и отсъжда, че подобно нещо трябва да се примахне. И сега, ето ви, излизате неуверено от нейния кабинет. Току-що са ви връчили чаша с безпокойството. Какво ще сторите с нея? Има два котела, в които бихте могли да изсипете. Можете да изсипете всичките си лоши новини в казана с тревогите. После усилвате огъня, бъркате и варите. И не след дълго ще сте си изготвили ароматна гозба с песимизъм. Някой от вас сърбат тази чорба вече твърде дълго време. Вашите приятели и роднините ви сигурно се молят да чуете, че онова, с което се храните, вече оказва сериозно въздействие върху вас. Защо не пробвате нещо друго? Изсипете чаша с безпокойство в бакъра на молитвата. Още преди да се захлопнала вратата на лекарския кабинет, предайте проблема си в ръцете на Бога. Приемам твоето господство. Абсолютно нищо не може да дойде до мен, освен ако не е преминало първо през теб, Боже. Добав към това, забъркайте здравословна доза признателност. Сигурно няма да си спомните за някой лъв или някоя мечка, но пък ще се сетите за върнатия заем, за навременния съвет или за внезапно освободилото се място в претъпкания автобус. Само един поглед назад в миналото би могъл да генерира сили за вашето бъдеще. Вашата роля е молитвата и признателността. Така можем да обобщим. А Божията роля каква е? Тя е свързана с мирът и покровителството. Това, ако правите, ще изпитате Божия мир, продължава Павел в посланието си до Филипяните, 7 стих на 4 глава. Божият мир, който е далеч по-чудесен, отколкото може да схване човешкият ум. И Неговият мир ще опазва сърцата ви и съзнанието ви, докато вие живеете в Христос Исус. Вярващата молитва ви въвежда в Божия мир. Не в някакъв произволен, мъгляв, земен мир, а в небесния мир. Мирът на Бога, който се спуска отгоре. Същото онова царско спокойствие, което цари пред царския престол, царят го предлага и на вас. Смятате ли, че Бог се бори с безпокойствата? Представяте ли си да кърши пръсти и да иска от ангелите хапче против киселини? Разбира се, това са глупости. За Бога всеки един проблем е също толкова огромно предизвикателство, колкото е някоя вейка пред някой слон. Бог се радва на съвършен мир, понеже притежава съвършена сила. И тъкмо този мир той предлага на вас. Това е мирът, който ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. На това място Павел използва едно понятие от света на военните. Филипяните, които живеят в град с римски гарнизон, най-вероятно са били добре запознати с това как римските часови пазят стража. Преди врагът да успее да проникне в казармата, най-напред ще трябва да премине през караула. Към вас Бог отправя същото предложение. Неговият свръхестествен мир би могъл да ви обгърне като защитна сфера, като предпазен покров, който да пази сърцето ви. Скъпи приятели, днес говорим за тревогите и притесненията. Нужни ли са ни, че така грижовно ги отглеждаме? И ако не са, как можем да се справим с тях? Започнахме с един екзотичен проект – биосферата в Аризона. Всъщност той само показва, че ние хората сме способни на големи глупости. Мислим си, че можем да направим свят, който сам да задоволява своите нужди, да бъде съвършен и прекрасен. Това, разбира се, е утопия. Историята го е доказала, но все още има напъни да се илюстрира същата истина. Какво се случва с биосферата в Аризона? Само след 24 месеца употреба,
Тя вече бе доказала, че е пълен провал. Биологическото равновесие между растенията в това пространство излиза от всякакъв контрол, нивото на кислород пада застрашително ниско, изследователите вътре са в конфликти помежду си, мравките се размножават безогледно и поглъщат всички останали насекоми, експериментът се проваля шумно и сферичният купол е изоставен. Но куполът на Бога все още стои. От нас се очаква единствено да застанем под него. Дошло ли ви е дугоша от греши? Изтъкан ли сте от нерви напоследък? Тогава всяка ваша грижа изхвърлете върху него, понеже той се грижи за вас. Според първото послание на апостол Петър, 5 глава 7 стих. Глаголът тук е доста динамичен. Изхвърлете. Петър не ни съветва да положим, да поставим или да дадем назаем грижите си. Не. Думата е далеч по-силна. Петър използва същия глагол, с който евангелските автори са описвали случаите, когато Исус е изхвърлял демони от техните жертви. Той ги е пропъждал окончателно. С една ръка за врата, а другата за колана е хващал нечистите сили, изхвърлял ги е надалеч и им е заповядал никога повече да не припарват обратно. Направете вие също с вашите страхове. Изритайте ги, без да се шегувате. Изхвърлете ги върху Бога. Това е най-добрата стратегия, приятели. Безпокойството всъщност се оказва, че е въпрос на избор, а не е доказателство за отговорност, както си въобразяваме понякога. Бог може да ни въведе в един нов свят без тревоги. Не отлагайте молитвата. Концентрирайте се по-малко върху предстоящите проблеми и повече върху спечелените победи в живота си. Поемете ролята си и позволете на Бог да извърши своето. Той ще опазва сърцата ви със своя мир, мир, за който Библията ни казва, че никой човешки ум не може да схване. Толкова е невероятен. Нека наистина този мир почива и върху вас. За нас вашето мнение има значение. Пишете ни на адрес Пловдив 4000, Антим 1, 22, звукозаписно студио. Скъпи приятели, това беше всичко за днес в категория Живот. Очаквайте ни отново в четвъртък по това време на тази честота, но ако искате да се поразровите в нашия архив, може да го направите на сайтовете awr.org и awr.sdabg.org. До чуване, до следващата ни среща!